Beautiful you are. Много си грозен. Самото изчека. Excuse me. Where are my manners? My name is Mr. Franklin. Въобще не ме интересуваш как се кажеш. Wait to start playing with you. Си играеш с мене, ле? Нима пипай. Body is so... Why are you so quiet? Какво искаш ти кажа, мръсен изрод? You will speak like you've Я не идей да блъскаш, мухло. Я не идей да блъскаш. Няма да блъскаш. sit here. Как окей да? Окей. Кой мучи там? Каква е тази риба, бе? Бърка ли са, пич? Какво е ти, бе? И нещо... О, отверка. А мога ли да я ползвам? Не по предназначение. Tools. Item detection. Да, бе. Мога да я ползвам. I can use this. Да, искам да я ползвам, да го наклъцкам. Искам да го пробуда в сърцето с цвърката. Какво става, Луд? Кора, правиш ли го? Писмо. Скъпи чичо, спасе! Изчезва и от тука. Добре. Значи трябва да ходим към чарвата, значи. Щом тук нямаме ход. Насам няма къде да ходим, значи трябва да ходим или към чарвата, или към тази врата, но тя не дава да отворим. Следователно сме към чарвата поне. Аз така мисля, нали? Не мога да я разбия с цвърката. It's too dark to see. Така е, брат. Да, бе, разбрахме, че тъй. Тук има ли вече авери, бе? Ела ти да намушкам с отверката, а? Кой ще кажеш? Грозен. Ма каква е? А как да гася светлината? Или не мога да я гася? Явно не мога да я сгася. А не мога ли да вляза тук в този бидон с зели? Мамка му! Че? Запушил си ми пътя. Тебе не мога да... Що ми духна свеща, бе? Няма да духаш. Няма да духаш. Ще се взема нова. Да знаеш. Той беше насам. Духна ми свеща нещастника. Ще се взема нова, бе. Минзухар. Ти? Духаш ли свещи? Я? Нищо не духаш ти. Палячо. Лелче, аз съм ми духнала пак свеща, аз съм те изсипал, да знаеш. Няма се разправям с тебе. Вземай тук малкия чук, ще да пръсна кофата. Добре, как да ползвам... Къде трябва да ти да, човек? Аз имам само отверка. Заключен, бе. Кофата да взема, ако искате да изчистя. Трябва да чистя, ли? Абе, спри да ми духаш свеща, бе, буклук. Няма да духаш, казах. Ще взема нова. Или ще типа. Ще ми взима свеща, тук ще ми я духа. Абе, за каква са помисли, мало? Сега ще вляза в гръб. Видя ли? Ма сега какво трябва да направя? Йо, бе! Шуманчо тук ли са кри някъде? Тема само стая. Ой, това беби, бе! Пичи всичко наред, бе! Ой, изруд! Няма да дърпаш така работите! Не се оригвай! Кой се оригва така, бе? Кой се оригва така, бе? О, пето го ключа. Дай ключа. Команчо. Ти да се стреснеш ли се опита? Да ма стреснеш ли? А? Смръдло? Да, що ти държи до парата, а? Ви ти избърши до пенцето. Ще ма стреснеш, ама друг път. Кой върви там? Сега ги няма. Видяхте ли? Някой от тези. Ей, те са муджието, където са подправени на стената с двамата.
Те тайно правят любов. New item, golden fish. И сега? Well, what a clever boy. Какво искаш от мене, бухал? Искаш да се файтвам ли? Ела? По това въжи на земята. Капани не се опитваш да ми правиш, мухло? Гайс, някой от вас имам една рибешка глава, дето не знам къде да я слова. Някой да ми каже, нещастник ти. Аха, ето къде трябва да слова. Абе, мухло, я не дей да ми идваш те отгоре. Къде е изрода? Мой, ко правиш там, бе? Всичко наред ли, братле? Са, добре ли си? Ома следи с очи, бе, хуй. Мръсен изрод. Няма да блъскаш. Я дай бързо една свеща. Ами ако ти бръкна в окото, гледай го сега, какво пете като направи, не му вижда. Виждам те, не те виждам. Виждам те, не те виждам. Не те виждам, виждам те. Нещастник. Не му гледай така. Тук нищо няма. Продължаваме направо, значи то е ясно. Не ма гледай ти казах, ще изгоря очите, една тема бухал. Що го душиш, бе? Аз глава му подарих, бе. Бухал. Ще му ще къща разваляме, щастници. Аха, чичуманчо тук пусна вратата, мерси, братле. Изроди, здравейте. Ако ще се опитвате, ама плащате, не сте познали. Какво има насам? Първо насам ще да проверим, естествено. Има лампа. Лампа има... Не дай да пищиш така, мършо. Майка ти шиба. Дай ми танк. Лосковика, бе. Бягам. Трябва отива в кутията ли? Ти беби, ко прави на тавана? Още бебета на тавана. Връщам се в кутията, брат. Отивам си в кутията, не ме гледай. Той е светил, брат. То се... Много голям лай носи, да знаеш. Спри, бе. Свещите ми трябва на мене. Не блъскай. Насам не съм идвал. Ицак! Всичко наред ли, Ицак? Пешо! Пешо, добре ли си? Стамате! Ой, ти адекватен ли си, бе? Адекватен ли си, питам, бе? Мухъл! Братле, тази свещ, трябва ли ти ли му? Не ми дава да я взема. Пичове, тук някаква свещ случайно да има. Турба от главата му ли си направих, бе? Я умира, бе. Ама имаш свещ, така. Връщам се. Там е тударка, ма трябва ти им там. Кой има тук? Чупли, не е Библия. Може да не му да крия главата, дет много духа. Ето и да мина, ето така е. Мърша. Оп, отворихме. Тук има стол. Камера и стол. И ключ. И силвърки. Как ще ма фанти, бе? Кой си че ма фащаше? Тихо изрод. Somebody push the door down. Which door, бе, бро? Няма такива врати, деца бутат, разбираш? То ми списа просто траген, брат, мен никой не ме е фанал. Разбираш? Да имаш някакъв изрод поне, да я знам да ма гушни там нещо. Кой реве така, бе, брат? Къв си ти, бе? Не бе, чакай, бе, чакай!